крем консилър. Това е един много универсален продукт. Всъщност това е коректор за околочен контур, който прикрива. Тук е съчетано. Тук е съчетано прикриването. Грим с лечение. Да, с терапевтичен ефект. Прикрива тъмни кръгове около очите, като същевременно и заздравява кожата на околочния контур и в последствие тъмните кръгове около очите, пак зависи от какво са, разбира се, получили, до кога става въпрос за едни капиляри от изморена кожа, в последствие, всъщност след кратко използване на този продукт, започва да няма необходимост от него, защото всъщност тъмните кръгове около очите са изчезнали. Докато са били прикрити. Докато сме се ги скрили, да. Което много рядко, всъщност никога не може да се постигне с грим. Общо взето грима е нещо, което дава този йо-йо ефект обратен. Прикриваш нещо, защото ти е грозно, въпреки че го лекуваш, но то става много по-зле, защото ти много по-голяма част от деня си с много вреден продукт за проблема. При гримовете на Нанолтан е точно обратното. Те са терапевтични, са част от терапията на лицето и докато прикривате несъвършенства всъщност, лекува и кожата. Ги правите съвършени.